Здравейте хора, аз съм Бержи, а тук си говорим за личностно развитие и комуникация. Знам, че за тези от вас в YouTube дължа малко обяснение какво се е случило с мен в последните години, но обещавам да направя това в отделно видео. В Instagram ви попитах каква искате да бъде темата, с която да стартираме, и доста от вас отговориха, че искате да поговорим за страха и как да го преборим. Затова днес съм ви подготвила две мои лични истории и няколко съвета как вие да се справите с вашия страх. Честно казано, на пръв поглед историите звучат сякаш нямат нищо общо, но са дълбоко свързани с темата на страха, комфорта и начинът, по който като цяло да излизаме от комфортната си зона и да я разширяваме. Първата история беше от време на една фотосесия, която трябваше да снимам на различни локации из България, и графикът беше много стегнат. Екипът беше много голям, а една от спирките – езеро. Аз естествено трябваше да се кача на лодка, да отида в средата на езерото и оттам да снимам друга лодка. Само че хората, които ме познават наистина добре, знаят, че аз много обичам езера, просто не обичам да бъда в тях. Това е, честно казано, един от доста големите ми страхове. И знаех, че трябва да го свърша, нямах особено много избор. На всичко отгоре не съм и добър пловец. Две думи, наистина цялата тази история е силно извън комфортната ми зона. Това определено не е място, на което ще ме видите в спокоен за мен ден. Както и да е обаче, истината е, че когато държа камера в ръцете си, съм много по-фокусирана, много по-спокойна. Като цяло включвам моя супер human mode и общо взето нищо не може да ми се опре. Та с камерата в ръка се качих на лодката, отидох в средата на езерото, закараха ме спокойно и свърших нужното. В момента, в който обаче свалих апарата от лицето си, осъзнах, че ръцете ми треперят, дишането ми не е нормално и като цяло горкото ми тяло наистина страдаше. Неща, които не присъстваха в момента, в който снимах. Определено се бях справила, иначе просто нямаше да спра. Но успях да го направя просто защото камерата беше с мен. Няма да вадим изводите от историята сега, ще продължа с втората и ще направим това накрая. Втората история е тази, когато скочих с бънджи. Не знаех въобще какво да очаквам, обаче ми беше адски любопитно и истината е, че смятам, че любопитството е качеството, което притежават децата, и смятам, че е едно от най-силните ни оръжия срещу парализата, която страхът ни носи. Разбира се, подходих както аз бих направила. Доста отговорно. Избрах най-ниската възможна височина, която беше 30 метра. Това е еквивалент на 8-етажна сграда. Достатъчно високо, за да е предизвикателство, но достатъчно достижимо, за да знам, че ще се справя, и също така не е нещо, което правя всеки ден, което е доста важно. Когато ме закопчаха и застанах близо до ръба, инструкторът ми каза само едно: каквото и да правиш, не гледай надолу. Естествено, в момента, в който аз прескочих, първата ми работа беше да погледна надолу. За което той ми се развика. Човекът адски много се ядоса. И се разкръщя как сега съм щяла да се откажа, ще ли се да трябва да ме свалят, да ме разкачат от всичко. Малко на шега, ама съвсем на сериозно, го погледнах право в очите и казах: мислиш ли, че с тея токчета ще слизам обратно по-надолу, защото естествено, че ще скоча. И скочих. И беше просто вълшебно. Мога да кажа, че не смятам, че съм изпитвала толкова свобода в друга ситуация. Но на първ поглед и в двете истории няма нищо общо. Обаче в първата имах своята опорна точка, моята котва, камерата, а в другата избрах височина, която да мога да понеса. Не скачах от 120 метра, скачах от точно толкова, колкото вярвах, че мога да издържа. И както казах, толкова, отколкото не скачам всеки ден. И в двете ситуации аз не се опитах да избягам от страха. Просто го посрещнах много подготвена. С ресурси, с опора, с нещо, което да ме задържи в случай, че всичките ми основи се разклатят. Много хора вярват, че за да излезеш от комфортната си зона, трябва да направиш нещо голямо. Или да се засилиш, и да скочиш, и да видиш какво ще стане. Или може би даже да разчиташ на късмет. Аз обаче изобщо не вярвам в това.
Аз вярвам, че за да го правиш редовно и да го правиш както трябва, то ти трябва структура, котва, някаква сигурност, към която да можеш да се върнеш, както казахме, ако просто всичко стане прекалено много и прекалено сложно. Защото излизането от комфортната зона не трябва да бъде травма. Наистина не трябва да бъде травматично, защото ако няма да искаме да го повторим. Затова много по-добре е да бъде нещо, ако се налага дори бавно, но със сигурност съзнателно. И ако се питате кога е важно да взимате тези съзнателни решения, когато, например, усещаме, че стоим в познатото не защото е добро за нас, а защото просто ни е страх от неизвестното. Или когато вътрешно сме абсолютно готови, но всъщност чакаме да не ни е страх, за да можем да действаме. Когато, примерно, искате да направите нещо смело, но не знаете откъде да започнете. Ето какво можете да си вземете от тези истории. Първо, потърсете вашата котва. Това, което може да е умение, може да е някакъв навик, който да си изградите, или дори човек, на който разчитате. Може да е мисъл, може да е действие. Стига да е нещо, което просто ви дава стабилност. Не скачайте в неизвестното, ако усещате, че няма къде да се върнете. Структурата не е слабост, тя е сила. И това е много, много важно. Не чакайте страхът да изчезне. И вместо това просто се подгответе да го посрещнете. Той никога няма да си тръгне. Винаги ще бъде там с вас. Аз не вярвам в резките скокове без посока. Вярвам в смелите, ясни, малки, ако трябва, но много постоянни стъпки. Вярвам в котви, които да ни задържат свързани към нас самите. И във възможността да се срещнем с страха не като с враг, а по-скоро като с сигнал, компас към правилната посока на нашия растеж. Ако този разговор ви е бил полезен, пишете ми. Ще бъде адски ценно за мен да чуя вашата гледна точка. И много искам в този канал всичко да бъде въпрос на разговор. Да знам какво наистина ви вълнува, а не аз да решавам какво евентуално може да ви е интересно. Така че ако има други теми, които бихте искали да обсъдим заедно тук, не се притеснявайте, пишете ми в коментарите или пък ми отговорете в момента, в който се запишете за нюзлетъра, обратно на имейла и ми споделете каква искате да бъде следващата ни тема. Благодаря!